Мария Илиева най-накрая показа кой е мъжът, който толкова много вълнува сърцето и съзнанието й в последно време. Направи го в профила си в социалните мрежи. Поредица от кадри, споделени във виртуалното пространство, изпълнителката си е до партньора си, а романтичната атмосфера на Хайделберг допълва вълшебното излъчване на двамата. Към снимките певицата е оставила кратко, но наситено с емоция послание: "Изгубих и намерих сърцето си." Публикацията очаквано предизвика буря от реакции сред последователите на певицата, а двойката беше обсипана с комплименти и пожелания за щастие. Както е известно, Мария Илиева рядко разкрива толкова подробности от личния си свят, но явно този път изключението не е случайно.